Здравейте, Жор Игнатов, съм от Светлинска. Няма смисъл да ме снимаш. Има смисъл да ви попитам дали отговарят на истината твърденията на вашия съсед Милко Гелев, който казва, че последните 4 години многократно сте нападали семейството му и сте били както него, така и съпругата му. Няма такова нещо, той ми е свидетел, питайте кой е бил. Свидетел, казва, че сте го удряли с инжир, нападали сте го с брадва. В края на миналата година сте го блъснали с мотопед. Който не притеснява. Вие сте съпругата на Милко. Да, аз съм съпругата 4 години подред, ни притеснява, тормози ни. И ви бие. И ни бие, да. Вас включително. Децата ми тормози, постоянно уринира по улиците, се сваля сега. Знаете ли, да. Хич не се смейте, аз видях клипове, показани от вашия съсед, на които ясно се вижда как вие си сваляте панталоните, правите много грозни изказвания, че той е направен от урина, а не от семена течност. Ми разбира се. Мислите го. Разбира се. Деца ми много... Децата постоянно са постреш. Много пъти ти ражда деца. Майка ми също много пъти. Не мисля, че... Чао, чао. Кое точно ви развесели? Така ли? Държите се като гузен човек. Чао, братле. Не провокирай. Не взимай от страна, като не си бил. Не взимам страна. Изяснявам фактологията. Вие какъв се явявате? Прокурор, следовател? Трябва ли да бъда прокурор или следовател, за да разбера каква е истина? Как решихте, че взимам страна? Значи тия неща първо са щупени от Милко, всичко, имам свидетел. При какви обстоятелства ги е щупил? Ела да ви да ти покажа документите. Ела да ми... Кой блъсна моя съпруг с мотопеда? Кой го блъсна? Кой блъсна моя съпруг с мотопеда? Мотопеда е без регистрационни номера. Добре, слушам и вас. Слушам и вас. Моля ви да се държите почтително. Не ми говорете дидактично. Как искате да ви шепна? Елате до мен, ще ви говоря на уши, ако предпочитате. Алкохол ли сте употребил? Абсолютно, разбира се. От сутрин до вечер с алкохол. Преди малко влезнаха с шишета бира вътре. Да, влезе преди малко с шишета бира, слезе от колата. Май не се е ограничил само с бирата. Господин Милатинов, вие сте кмет. Какво знаете за този междусъседски проблем? Този междусъседски проблем е от доста отдавна. Откакто това семейство тук живее, почнаха тия проблеми и няма управия. Идват тук полиция, през седмица ме викат, даже и от седмицата по няколко пъти сме идвали с... Вие за себе си изяснихте ли си кой е крив и кой е прав? Значи, как да ви кажа кой е крив, кой е прав? Те хората са кротки хора, никога не са нещо направили. Идват, от него идват тези неща. Той ми казва съвсем други неща, които... Какво ви казва? Защото пред нас не беше словохотлив. Обиждат го, е такива неща, пращат децата да го... дразнят и той затова понякога, когато е пинал, прави тия неща. Смятате ли, че тази връжда може да се тушира, за да не прерасне в сериозен инцидент, не дай си Боже? Вече не мога да повярвам как може да стане това. Да. То почна и тук една вечер пак ме викнаха, имаше бойща с секири, с...